Право. Стойте по-в дясно, за да не пълним този моб пред бос където. 3, 5, 7, 9. Дайте хероизм. Жоре, давай демо, ако можеш да не хава рейч. Трябва да сте по-разпръснати. Спрете дотовете. Вода, сега ще дадеш ми изберекшен. Чак, че... На бърт ли? Да, да, на бърт. Тук е хиловите, моля ви. Кой е фирна? Ей! Нещо, нещо ще ви догоня. Не ги гони, вкарай ги направо в боса, ги вкарайте. Това ще направя. Спирайте дотовете. Спирате дотове, спирате демидж, взимам го. Ай, водим, водим. Фокус с демидж. Радовете. Алекс, станете ги от мене. Един върви да би. Ами аз разбирам, обаче трябва да чакаш. Ма аз чаках 10 секунди. В началото не можах да ги хвана, ако някой вземе агор преди това, аз не мога да ги хвана. Момчета, те отиват към него, аз салтвам. Момчета, по време на файта не се обяснявам. Спирате дотовете. Место. Мога да не го местиш. Дръж си. Момчета, само да ви кажа нещо за този бос. Когато спавне адовете, има остатъчно някой хил, нещо, което или пък някой направи DPS на боса, преди да тикне, а може да не тикне веднага консекрешена, преди да тикне, те мобовете отиват. Аз таунтвам и сега вече, ако почнете АОЕ-те, няма как, те трябва да му ударят, да се ударят в Holy Shield-а, първо за да взема агро, второ трябва да имам
Sanctity Aura също прави агро и трябва 3 секунди да речем да са на мене, за да мога, ако не ги хвана в началото, не хвана един и вие направите Whirlwind или някаква АОЕ, няма начин. В смисъл вече и там това не може да го спаси, не може да ме спаси. Затова... Алекс, за... всичко е наред да си правят сметката. Това е. Това казвам, правете си сметката. Алекс, пи. Алекс, пи. Алекс, на здраве. Вземи да пиш вече. Здраве, момчета. Алекс, пи, нямаш никакъв рап, бе. Алекс, пи, да. Това беше от Люби, май. Има бот, някоя куска се поправя. Поправете се отзад на живия бот. Е, той има само един аматор, умре. Няма значение, идете се поправете се и изтъркали се подметките. Не, само искам да отбележа, че само един аматор умре. Значи, това е много лъжливо да очаквате от паладин, кога, казват, когато правите дънжера ми, той не държи агро. Хвърля концентрейшена, обаче не държи. Значи, не е важен. Концентрейшена може да минат през тях. Трябва мобовете да ударат паладина, за да почне да държи агро, защото тогава почне холи шилдела ги удря. Да, момчета, тази... Алекс е прав. Значи, паладина като таунтни, в момента в който свърши таунта, който е в агро таблицата отгоре, мобовете отиват на него. Значи, това е паладина е таунтнал, това не означава, че вие ако продължите да биете... И консекрешена също. Това да. Няма значение консекрешена. Не очаквайте, че...